Здравейте хора, в днешното видео ще направя ревю на една малко по-различна компютърна кутия. И също ще се възползвам от случая, за да коментирам какво по принцип гледам при покупката на кутия, какво ми прави впечатление и какво е важно, имайки се предвид опита ми в сглобяване на компютърни конфигурации. Днешното видео е направено с подкрепата на Ion Computers с вашето място за избор на хардуер и геймърска периферия, разбира се с код за отстъпка AndroVlog. Днешната кутия Cooler Master TD300 Mesh отговаря на все по-засиленото търсене от страна на геймерите към по-малки и по-компактни конфигурации, които не отстъпват по производителност на по-големите си събратия. Всъщност, какво е нужно, за да имаме по-малка, чисто като размери, конфигурация? Най-вече трябва да имаме компактно дъно. Малките дъна не е задължително да са бюджетни, нито да са от по-нисък клас. Има доста дъна от висок клас, които са с по-малък форм фактор. Това, което се жертва с по-малкия размер, обикновено са броя с PCI слотове и, което е по-важно, MQ две слотовете. Някои биха добавили и по-малко слотове за RAM памет, но това не е задължително, тъй като има доста малки дъна с по 4 слота. Като ставим на страна, това обаче, малките дъна с нищо не се отличават от по-големите. Веднъж избрали малко дъно, за да постигнем компактност на конфигурацията, трябва да се спрем и на съответната кутия. Може би сте забелязали, но аз съм доста голям фен на кулер, мастер кутиите, Така че ще погледна днешния екземпляр с едно доста опитно око. Първото, което ми направи впечатление е, че предният панел, който се намира под ъгъл от 45 градуса, е в типичния за толкова много колер мастер кутии стил, включително и като на моята собствена кутия. Така че тук се чувствам като у дома си. По-различното в дизайна на този конкретен модел е многоъгълната форма, както на предната решетка, така и на цялата предница, което и придава интересен вид. Още нещо необичайно е, че частта, където се намира отделението за харддисковете и за е покрита с метал от външната част. А свалящия се панел от закалено стъкло покрива само горното отделение. В горната част на котията имаме вече почти задължителната магнитна мрежа, която покрива вентилационните отвори за два броя вентилатори те могат да бъдат с размер 120 или 140 мм. В долната част на кутията имаме характерната за Cooler Master кутиите мрежичка против прах, там където е входният отвор на охлаждането за захранването. Целта на тези мрежички, както се досещате, е да улавят част от пръхта. Крачетата на котията имат приятни гумирани подложки. В задната част единственото, което си заслужава да се отбележи, е, че котията няма предвиден вариант за вертикален монтаж на видеокарта от това, което виждам. Нека отворим кутията. Въпреки, че този тип винтове са направени с идеята да са сръчен монтаж, в 90% от слушите, когато кутията е чисто нова, те са яко затегнати и ви трябва поне отверка, за да ги отвиете за първи път. Още една характерна особеност на повечето кутии на Cooler Master. Винтовете на страничните панели се правят по такъв начин, че да остават закрепени след сваляне на панела. Така е по-малък шанса да ги затриете някъде. Отвътре първото нещо, което ни прави впечатление са двата предни 120 мм вентилатори. Те са с Addressable RGB и са от тип, който сме виждали в толкова много други кутии на Cooler Master. Най-пресният пример беше Masterbox 520, която използвахме при тестването на RX 6900 x Ultimate видеокартата преди няколко седмици. Кутията не случайно има думата Mesh в името си. Предната решетка позволява много добър въздушен поток, който не е спиран от нищо и който ще бъде задвижен от предните два вентилатора или каквито други вентилатори решим да сложим. Приятно впечатление правят тези гумирани отвори, през които трябва да се прекарат кабелите. В горната задна част на кутията виждаме отвора за прокарване на кабела за захранването на процесора. Отвора е на удобно място и е достатъчно широк, за да може без проблеми да прекараме през него кабела, когато дъното вече е завинтено. При някои по-ефтини и зле проектирани кутии ми се е случило кабела да не може да се провре, защото дъното застъпва входа и да трябва да развинтвам дъното, за да мога да го прекарам и после да го завинтвам отново. Тук ясно се вижда, че покрива на кутията има достатъчно разстояние спрямо мястото, където се монтира дъното, което би ни позволило спокойно да сложим не само вентилатори, но също и радиатор за водно охлаждане. Котията допуска монтирането на от 120 до 240 мм радиатори, както в горната част, така и отпред. Задният вентилационен отвор е единственият, който позволява само 120 мм вентилатор. Отпред, на мястото на двата 120 мм, които идват с котията, могат да се сложат до 3 120 мм или 2 140 мм или споменатите вече като размер водни охлаждания. Втулките за монтаж на дъното са отсветени в черно за по-добра естетика. Не, че ще се виждат след като монтираме дъното, но все пак оценяваме отношението към детайла. В задната част имаме място за 4 слота, на два от които пластинките се премахват с винт. Останите две трябва да се щупат. Все пак първите две пластинки са най вероятните които ще ви се наложи да махнете при монтаж на видеокарта. Говорейки си за нея, максималният размер на видеокарта може да бъде 344 мм, което би побрал повечето съществуващи видеокарти. Максималната височина на охлаждането на процесора, в случай, че сложите въздушно такова, може да бъде 166 мм. Накрая, в долната част, върху отделението за захранване, виждаме монтажни гнезда за двете SATA 3 SSD-та. Отворите са доста широки, което предполага, че в комплекта може би има някакви втулки. След малко ще видим и това, но първо отиваме на гърба на котията. Освен стандартните кабели, виждаме, че вентилаторите предварително са свързани за някаква платка. Тя играе ролята едновременно на сплитър и адресабел RGB контролер. Виждаме, че от вентилаторите излизат два типа кабели. Едните са за захранване на моторите на самите вентилатори. Другите три пинови са за адреса RGB. -то. Виждаме, че контролера разполага с още два свободни хедера за захранване на вентилатори и още три хедера за RGB. Може би идеята е да се свържат още два допълнителни вентилатора плюс RGB подсветка на евентуално охлаждането, например. Целият контролер се захранва чрез ето този кабел, който също се свързва с захранването. Самото RGB може да бъде управлявано по два начина чрез самия контролер. Това става като се свърже прекъсвача на рестарт бутона на кутията ето тук. Тази тенденция се вижда все по-често при новите кутии и недостатъкът е, че по този начин нямате рестарт бутон, а вместо това той служи за управление на подсветката. Вариантът е да го свържете Колкото да изберете желание от вас режим и после да си сложите кабела към рестарт пина на дъното, където по принцип си му е мястото. Има разбира се, и друг по-предпоръчителен вариант, но той зависи от вашето дъно. От контролера излиза ето този трипинов кабел. Той може да се свърже към адреса RGB хедър на дъното, ако имате такъв. Тогава подсветката ще се контролира от дъното, а вашият контролер само ще играе ролята на сплитър което пак е добре, защото неимоверно много улеснява кабелният менеджмент. Нека обърне внимание и на аксесуарите, които идват с котията. Те както обичайно идват в малко пликче. Виждаме тези четири наброи монтажни пластини. Те служат за инсталиране на два броя хард дискове в отделението предназначено за това. Освен тях, от Cooler Master са дали щедро количество савински опашки, това са гумираните втулки, с чиято помощ могат да се закрепят SATA SSD-тата на местата, които споменах преди малко. И накрая стандартният пакет от винтчета. През опаковката мога да забележа, че от Cooler Master са включили инструментче за завиване на втулки към дъното. Нещо наистина удобно, ако ви се наложи да ги пренареждате или да добавите нови. Ако всичко, което видяхте тук, ви харесва, но все пак не сте привърженик на малките кутии и искате да сложите ATX или Extended ATX Tunnel, може да имате предвид и TD500, която е Middle Tower, по-голямата сестра на кутията, която разгледахме днес. В заключение, Cooler Master TD300 Mesh е една много симпатична и практична кутия за мини или микро ATX билд. Тя Предлага оптимален въздушен поток, дава възможност за инсталация на широк спектър от охлаждания и има приятна геймърска естетика. Идва с добър вентилаторен и RGB контролер, който дори ви позволява да свържете допълнителни вентилатори, освен включените. Цената й от около 200 лева я поставя по-скоро в горната категория на бюджета, но в крайна сметка котията е нещото, което виждате най-много от вашето писи и е интегрална част от дизайна на вашия геймърски сетъп, какъвто и да е той. Така че в някои случаи се заслужава да инвестирате малко повече именно в кутията. Ами хора, надявам се, че видеото е било интересно и полезно за вас. Ако е така, знаете, цъкнете един палец нагоре. Кутията беше предоставена за ревю от Young Computers. Линк ще намерите в описанието. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим отново скоро. Чао, чао!